Добре, пускам. Вижте! Имам две ръце. Да. Тоест 4. Имам 4 ръце, да. Много съм умен, много глупо. Спрете вече! Говоря като жена. Мога да говоря като жена, вижте. Спрете! Имаш две непослушни и две добри ръце. И двете в момента са върху теб. Ръце, спрете! Ръце са ти. Спрете да ми вдигате ръцете! Ръце, спрете да ми вдигате ръцете! Ау. Ръцете са справедливи! Стоп видео! Моля те ръце! Женя, стоп видео! Готова. Ръце! Ау! Спри. Ръце, спрете, моля ви. Зомби! Май се опитва да ти измие зъбите. Ръце! Габи, спри да се смешкичнеш ми. Ръце! Лоши ръце! Нека да се борим! Печели! Яко, да пи един пояк. Ръце! Добре!